Благодаря, скъпи господин Янев. Скъпи приятели от РЗС, драги съотечественици. Изправям се пред вас развълнуван, горд и удържостен. Развълнуван, защото взимам, може би, най-безконното решение в живота си. Горд, че ме издига партия с голяма идея. Идеята за нова българска държава. И удържостен, само за един мандат, да превърна тази идея в реалност. Разбирам добре, че ни предстои дълъг и много тежък път. Но тръгвам смело. Тръгвам на битка за сърцата на българите. Или поне на тези от тях, за които учителската показалка стои по-високо от полицейската палка. Тръгвам на поход за събаряне на крепостта на корумпирания преход. Тръгвам на война срещу неграмотната безпомощност на днешната власт и за преодоляване на безпросветната изостаналост на родината ни днес. Не тръгвам и няма да водя битка за пост, за привилегии, за лична изгода. Видяхме го ясно. Постът без кауза, пет пари не струва. Привилегии трябват само на ощетените духом. Вместо лична изгода съм готов на саможертва. Давам си сметка, че след 4 месеца моята все още кратка политическа кариера може и напълно да приключи. Тогава поне ще е съвсем ясно, че такива като мен нямат място в управлението на страната. Тогава ще призная, че не съм заслужил доверието. Но никога няма да ме чуете да кажа, че България не ме заслужава. Няма да променям нито лошия материал, нито чипа на българите. Ще се опитам да сменя лошия политически елит. А в чипа да намеря и поведа напред изконно красивото, доброто, градивното, изумителните български таланти, уникалната българска изобретателност, неповторимата българска адаптивност. Ще се опитам да превърна дивия български индивидуализъм в общонационална европейска целеустременост. И ще се опитам да отворя вратата на младите, мислещите и можещите българи, за да изградим наново отечеството. Модерно, да изградим наново отечеството, модерно, жизнерадостно, устремено към нови върхове в богатата ни история. Защото мечтая за образована, просперираща и родолюбива България. Жадувам да я видя изградена на основата на нова конституция за Трета българска република. И се надявам да го постигнем чрез избори за Велико народно събрание още през 2012 година. Моля се, Господ, да пощади отечеството ни от природни бедствия и войни. От интелектуалното бедствие на ГЕРБ ще го освободим ние. Защото било е време, когато трите море на самия ги бреговете на земята ни, а владетели от всички краища на Европа са пращали умилостивяващи дарове на българския. И когато по нашите земи с Златния век най-първо започва ренесанса на същата тази Европа, която днес сме принудени да догонваме и унижени да молим за подояния и фондове. Било е и време, когато по земите ни се е вихрел башибозук и българинът е бил най-изостанал и сякаш напълно смазан. Но дори тогава са се намирали синове и герои, които да подпалят домовете си и да турят главите си на дръвника, за да възкръсне отечеството. Но никога не е било време като днешното, когато сами си правим смазващото изоставане, когато сами си палим етническата черга, когато сами си слагаме главата на дръвника на демографската катастрофа.
Никога не е било време, когато да сме били чак до там без национална идея и цел. Чак до толкова обезверени и втренчени единствено в емигрантското индивидуално оцеляване. Нито е било време, когато да са ни водили толкова продажни, безпомощни и неграмотни управници. Затова на тези избори ние трябва не просто да победим бездуховната власт на самодоволната харизма и измамната полицейщина, а да ликвидираме 20 годишното статукво на крадивата посредственост. Трябва да извоюваме всенародна подкрепа за нова българска конституция, която да гарантира ефективен граждански контрол над всички власти и отзоваване на всички изборни длъжности, която да закрепва референдумната демокрация и която да прогласява образованието за стратегически национален приоритет. И която по този и само по този начин да гарантира, че доходите на хората бързо ще нараснат в пъти, че младите българи ще остават в отечеството неизкушени от мизерно щастие навън, а възрастните ще живеят тук спокойно и достойно. Само така може да имаме смела, отговорна и дълновидна външна политика, чрез която икономическото възмогване да ни превърне в действителен регионален лидер. Затова и по време на кампанията, и ако бъде избран, ще работя за свалянето на днешното конфузно и вредоносно правителство от власт и за предсрочни избори, и то за Велико народно събрание, което само за няколко месеца чрез нова конституция да постави годината ни на изцяло нов път, път на лично и национално икономическо възмогване, стабилен ред, незаобиколима законност и всеобща справедливост. За мен като кандидат няма неудобни въпроси, от които да бягам. Няма нищо в миналото ми, от което да бягам. Няма и управленски решения, от които да бягам. Ще бягам напред, на крилата на вашата подкрепа и към светлината на идеята за нова българска република. Идвам от университетските среди, от Софийския университет, от духовния елит на България. И принадлежа на семейство с дълбоки корени, наследен силен патриотичен дух и ясно морални устои. Принадлежа на партия със смела и ясна политическа кауза, с некорумпирани и неуморни активисти, с умни и решителни симпатизанти. Принадлежа на народ с изумителни качества. И пак така изумителна неспособност да избира почтени и можещи водачи. Принадлежа на една изключителна идея. Идеята за конституционна революция, за образована референдумна република. Затова на предстоящите президентски избори, ако спечеля, печели всеки български патриот, печелят учителите и университетските хора, печелят творците на културата и лекарите, печелят почтените и работещите българи, печелят младите, мислещите и можещите. А това е начинът да спечели цялата. Искам да докажа, че постът на президента не е формален и без правомощия, ако го взема човек с идеи, подкрепен от партия с мисия. Искам да покажа, че България не е бедна държава, стига да се управлява умно и почтено в законност и ред. Искам да постигна социална справедливост, каквато гладуващите пенсионери и унижените работещи заслужават и чакат от десетилетия. Искам да видя с очите си, че демографският срив на България е спрян. Че изчезването на българската нация днес факт е вече станало невъзможно след по-малко от няколко години. Че всякакво етническо напрежение е забравено. И както почти винаги е било в историята ни, българи, турци и цигани живеят в мир, разбирателство и с общ народен дух.
равни пред благата, но и равни в отговорността. Че заедно спазват законите, заедно се трудят и градат живота си, че заедно стават истински европейци. Без изкуствено деление, но и без злоупотреба с права. Без каквато и да било дискриминация, но и без обратна дискриминация на българите в някои по-трудни райони на отечеството. Бесилката на апостола на свободата ще стърчи безсмислено там близо край град София, ако не сме способни да следваме заветите му за братско единство на целия български народ. Членството ни в Европейския съюз ще остане безполезна процедура, ако преди европейските фондове не усвоим европейските ценности. Ненакърнимите и неотчуждимите права на човешката личност, както и свободата, демокрацията, равенството и правовата държава. Ние днес изглеждаме народ, който се отдалечава от тези ценности като чужди. И затова гледа на по-различните си сънародници като чужди. На България е неотложно нужен нов етнически модел, който да не допуска нито обособяването, нито политическото обяздване на мълцинствата, нито тяхното икономическо потискане от мълцинството. Ако народът живее спокойно и добре, и нацията няма да е застрашена, за това са им нужни водачи, които разбират това и могат да го постигнат. Няма да бъде застрашена и Европа от източна нестабилност, ако успеем да ѝ докажем, че тук живеят истински и убедени европейци. В тази ни мисия ще ни води християнската вяра и българската издържливост. Ще ни вдъхновява изумителната ни история и примера на неизброимите ни герои. Ще ни насочва забележителния природен интелект на обикновения българин. И ще ни възпира от грешки зрелия морал на нормалния човек. Затова в следващите 4 месеца за пореден път ще обиколим цяла България. За да посеем навсякъде семето на новата държавна идея за древна България и на 23 октомври да видим кълновете на основателната вяра в много по-добрия живот, покълнани високо, много високо, най-високо, до победата и новото начало. Нека е ясно на всички. Не отиваме на изборите, за да участваме и да покажем, че ни има. Отиваме, за да ги спечели светлата ни кауза, защото новата конституция не е кауза на РЗС, това е спасителната кауза на цяла България. Вместо с нов фалшив месия, ние идваме с нов държавен модел, с нова политическа визия и с изключително силна енергия, с категорична непоколебимост и истинска смелост. Нека ни пречат, нека ни хулят, нека ни спират, нека са срещу нас всички партии на проваления преход, всички политици с гузна съвест, всички медии с нахлузен намордник. Ние очакваме подкрепа само от свободните медии, от почтените българи, само от истинските потомци на бунтаря поет Ботев и свещеника просветител Паисий. Не вярвам в тайни сценарии и не обичам задкулисните сметки. Ако на тези избори обаче не победи просветената енергия на новото политическо поколение, наистина ще станем съавтори на най-тъжния сценарий за възтисването на прекрасното ни отечество. Аз не мога и не искам да ставам съучастник на рушителите. Мечтая да стана съратник и водач на строителите на нова България. И ако е рекал Господ, на 20 януари следващата година, вече от най-високия държавен пост, да направя най-дълбокия поклон пред страдалния, но велик български народ. Благодаря.